Здравейте! Правим това видеообращение във връзка с последните промени, които бяха приети на първо четене от парламента, касаещи закона за кредитните институции и в частност отпадането на задължението на БНБ да изисква от банките да обявяват лихвите по кредитите в своите офиси. Това нещо се прави под предлог, че се изпълняват изисквания на Евродиректива за дейността на БНБ, но в крайна сметка нарушават информираността на клиентите при вземането на решение дали да изтеглят и какъв точно вид кредит да изтеглят. Това беше изпълнено след заседание на Министерски съвет и внесени предложения от госпожа Бобева, министър Бобева, ресорният министър, който трябва да се занимава с законодателството в областта на монополите. Но като крайен вариант, наред с другите промени в закона, се премахва, както казахме, изискването банките да обявяват в своите офиси на видно място лихвите по кредитите. Това естествено не важи за лихвите по депозитите, което значи, че БНБ абдикира от задълженията си на практика да следи какво правят банките в сферата на кредитирането. Това остава голям вакуум в тази среда и дава възможност на банките отново едностранно да променят условията по лихвите и по вноските на своите клиенти, без да бъдат практически санкционирани. Към днешна дата във всички банкови договори съществува клауза, която твърди и която практически застава клиента да се разпише, че е получил преддоговорна информация във връзка с този кредит. Това дали е така или не е така, няма как да стане известно, въпреки че миналата седмица Комисията за защита на потребителите направи проверка в няколко банкови клонове в Северна България и наложи глоби на съответните банки, без да извести кои точно банки е проверила и за кои точно клонове става въпрос. Но въпреки всичко, Комисията за защита на потребителите няма как да изпълнява регулаторни функции върху банковия пазар, тъй като до момента такива не са изпълнявани дори от БНБ. Освен това, има един случай, в който наши активисти и симпатизанти осъдиха Комисията за защита на потребителите във връзка с отказа и да предостави информация за извършена проверка в банковата сфера. От тази гледна точка няма как да бъдат контролирани банките в частта им лихви, кредити или преддоговорна информация, практически. Нека не забравяме, че и самата Комисия за защита на потребителите се тресе от скандали, корупционни и съдебни, така че на практика най-добрата ви защита остава предварителната информация. От тук нататък ще липсва институция, която да съблюдава задължението на банките да обявяват лихвените си нива по кредитите, ако и до някъде това задължение да се вменява от закона за потребителския кредит. Той обаче изключва от своето действие фирмите, юридическите лица, които ние също намираме за потребители, а също така изключва и собствениците на ипотеки, тъй като той не се отнася за ипотечни кредити, с изключение на една-две разпоредби от него. В тази връзка ние от Асоциацията на потребителите на банкови услуги решихме да създадем база данни на нашия сайт за банките.com, където ще пазим база данни за промените на лихвите по кредитите, както и за промяната на договорите, тъй като от 2010 година насам всички знаем, че банките могат едностранно и съвсем легално да променят лихвата по кредитите. Единствената ви защита остава предварителната информираност. Не толкова за условията, тъй като те могат да се променят, колкото за клаузите в договорите и за тяхната неравноправност спрямо Директива 93/13 на Европейския съюз. Надяваме се да сме били полезни.